Какво правиш тук? Как си? Какво правиш тук? Аз само... Моля те, трябва да изляза от тук. Влез. Какво правиш тук? Не знам. Патрисия, моля те, кажи ми, какво правиш у дома? Иска да те видя. Измисли нещо по-сериозно. Сериозно говоря. Обадих се в клиниката и оттам ми казаха, че са те изписали. Реших, че искам да те видя. Когато дойде в болницата, не ми каза същото. Каза, че не искаш да ме виждаш никога повече. Да, знам. Но се тревожа за здравето ти. Рискуваш много, като идваш в дома ми. И това знам. Но как иначе бих могла да те видя? Много се радвам, че си тук. Не, Себастиан. Не разбирай погрешно нещата. Какво да разбирам погрешно? Тук съм, защото исках да знам как си, а не защото искам да се сдобрим. Защо, Патрисия? Защо не можеш да ми простиш? Толкова ли те нараних? Не ти ли доказах какво ми причини това на мен? Да, но загубих доверие в теб, Себастиан. Ами любовта? Кажи ми. Погледни ме в очите и ми кажи. И любовта ли загуби? За нас няма бъдеще, Себастиан. Откъде знаеш? Не сме опитали. Живеем в различни И светове. какво от това? Готов съм да зарежа всичко, семейството си, всичко. Готов съм да оставя приятелите си, стига да бъда с теб. Себастиан, моля те, разбери, времето ни отмина. Повече няма да те притискам. Патрисия, за последен път ми причиняваш подобно нещо. Не те разбирам. Когато дойде да ме видиш в клиниката, ми каза, че се тревожиш за мен, но не искаш да се съберем. Сега идваш вкъщи, Патрисия, вкъщи. И какво искаш да ми кажеш? Защо ме объркваш? Виж, Себастиан. Не ме интересува. Най-важното е да си изясним нещата. След няколко дни, когато се почувствам по-добре, ще замина от тук и никога няма да се върна. Къде ще отидеш? Защо питаш? Интересува ли те? Приемам, че не ми прощаваш и че не искаш да ми дадеш шанс. Но повече не ме търси, Патрисия. Не ме търси и ще бъде добре. Не се тревожи за мен. Ако искаш да ме забравиш, направи го. Забрави за мен. Аз също ще опитам да те забравя. Сега си върви. Да, така е най-добре. Може би за теб, но не и за мен. Напусни дома ми. Върви си. Себастиан. Повече не желая да те слушам. Себастиан? Сине, там ли си? Идвам, мамо. Скъпи, лягам си и исках да видя как си. Защо си се заключил? Скъпи, добре ли си? Да, мамо. Мислех, че си снено. Чухте да говориш. Не, мамо, говорих по телефона. Си не чувстваш ли се удобно с Нена вкъщи? Да, мамо. Сигурен ли си? Да, радвам се, че е тук. Защото мога да й кажа да си върви. Не, нека остане, няма проблем. Знам, че нещата с нея не потръгнаха, но е важна за мен. В момента имам нужда от подкрепата й. Да, за нея не е никак лесно, скъпи. Сигурна съм, че се чувства объркана, като теб. Да, знам. Приятелката ти знае ли, че си тук? Не мисля.
Кога смяташ да й кажеш? Едва ли я интересува. Все едно. Ще изчакам нещата да се успокоят и после ще реша. Добре. Извикай ме, ако ти трябва нещо. Да, мамо. Лягам си. Ти също трябва да го направиш. Обеща ми да си почиваш. Лягай си. Отново ли си с годеницата си? Какво те интересува? Искам да знам. Слез по стълбите и завий наляво. Оттам ще излезеш през задната врата право при кошарите. Никой няма да те види.